Знаете ли какво е неговото? Мъже им три удара ми направи мъже. Три удара преди два дена. Ма не изглеждаш бит. Значи, съблече съм. Тука отстрани бях. Има една тениска. Е, какво? Нека да направим възстановка. Събличайте се. Събличайте тениската. Свалите ви нагоре. Втора, така, така и стана цяла камера. Вие ако сте на моя място, няма ли да направите забележка след като клик... Изгониха ме от магазина. Мацита! Разград! Защо Жоро Игнатов е с различни об... А, не. Те са наполовина. Са ги снимали в профил, защото отвътре са оранжеви, отвънка са сини. Ей, ризата! Ризата оранжево и синьо! Ей, Жоро Игнатов, много джиджен! Много шукаритътен! Здравейте! Жоро Игнатов съм от съдебен спор. С нас се свърза Димо Димов, ваш клиент. Спомняте ли си го? Да. Господин Димов казва, че преди два дни е пазарувал от вас. Вие по много груб и арогантен начин сте му направили забележка и сте изискали от него да си изгъва дрехите, които мери. Впоследствие сте се оплакали на съпруга си, който го е настигнал и го е набил. Така ли? Вярно, мога да ви докажа със свидетели. Той идва, разхвърля магазина, не пазарува. Самоцелно ли? Да, като никой нормален клиент. Значи идва, пробва нещо и го мята натам. Взема друго, мята го нататък. Абсолютно. Точно така. Сигурна си час. Сигурна съм. Всеки път ти казвам, че когато си пазарувам, си изгъвам дрехте. Ти да наречи ли ма вуд? Да докажат. Добре, можеш. Мъже ти защо призна? Защо призна в полицията, че ма ударил? Какво е психичното ви здраве? Напълно имам и имам документ, мога да покажа. Аз съм тираджия по принцип. Е, къде? Ти ма наречи... Не сте от тираджия. Не. Да. Ето. Нарекохте ли го от? Не, ето, книжки. Как стана пазаруването и колко време продължи? Около 15 шефа, минути. Празно извиках шефа да дойде и да го изгони от магазина. Шефа да дойде или мъжа? Защото жена ви не сте собственик на магазина, а сте продавач. Аз съм продавачка, да. С заплахи. Ще извикам. Ей, сега ще видиш какво ще се случи, ще пребият. Дадохте ли повод? Ще пребият. Продавачката да вика помощ. Тя беше казала по-рано, че няма ли финансова възможност да наема човек да подрежда дрехте. Аз каква вина имам, че магазина няма финансова възможност? Значи, трябваше ли да ме обиждаш и да ми се караш? Събличаш се гол и почваш да гледаш дрехи. Събличам тя даже ми изпрати снимка. Чисто гол, гол до кръста? Долу до кръста. Даже как човека да каза, не мога да го търпя клиента и се махна. Добре, значи всички не могат да го търпят така. Стрипти справите на продавачките или? Не, няма такова нещо. Има камери, тук може да се види. Сериозно? Камерите да видим! Камерите да видим! Сериозно? Ние напразно го гоня, разбирате ли? Добре, кой нормален ни продавач ще се изгони клиента? Защо ни си извикал полиция? Питал ли сте продавачките дали искат да ви видят така както майка ви е родила? Няма такова нещо. Аз си дали така до дрехте и си опробвам тениски. Има ли пробна тук? Има пробна, ето да. Ето е пробната. Даже шефа дойде и каза ти защо си така. Не е ли най-логично ни каза, дойде и направо да се събличате в пробната? Само тениската пробвах. Аз не съм бил гол. На всяка ред така пазаром и други хора са. Човека не можа да те изтърпи. Кой човек, ти му се обади. Мъжа. Не е вярно, мъж и жена бяха тук. Има камери, може да се. Смятате, че господин Димов с поведението си скандализира другите клиенти. Скандализира другите клиенти. Не иска да го виждат гол. Другата даже вика, изкарах за качалката, много се оплаших, за да го ударя. Изкарала е за качалката, за да го удари. Извикам тази клиентка, ако е. Добре, мъже, ти има ли право да ме удари? Аз да съм ударил някой клиент, нещо да съм... Но господин Димов, защо стриптиза не се случваше в пробната? Това не е, аз съм отстрани, там не се виждам. Мисълта ми, взимате си дрехите, които искате да пробвате и влизате в пробната да се преоблечете. Да. Както обаче, е правилно. Като всеки нормален клиент го прави, се облича се и ги трупа там. И аз му казах, вземи си кошница и пазарувай с като всеки нормален клиент. И за качалките бяха. А той трифтва човека, той трифтва. И добре, аз ли трябва да ги подреждам тези дрехи? Защо трябва да ги подреждам? Аз съм дошъл да пазарувам, не да работя. Добре, накрая, казах ти накрая. Накрая ще ги подредя. Колежката ми прати снимка. Може, докато той пазарува гол, вие го снимате. Тя го е снимала и вика много, вика мадразни този човек, вика направо, вика гоня го, не отива при мен, направи същото няколко пъти. Той пазарува ли реално, прави ли оборот или идва само да ви впечатли с голото си тяло? Ах, Жоро, какви въпроси задаваш, как не те е срам? Снима го, да има материал за до вечера, докато шмули боба, да? Той е докато пазарува, значи...
казвам какво прави. И аз съм натоварена понеделник. Просто няма проблема как. Проблема ви беше, че няма ти човек, който да сгъва дрехите. Това ти беше проблема и се обади на мъжете. Добре, мъжете, що ще ме удря? Мене баща ми, майка ми не са ме удря. Защо мъжете ще ме удря мене? Зъба ми беше в кръв. Ти имаш ли устната ми... Как да нямам доказа? Той е признал в полицията. Няма ти да знаеш, той е признал в полицията. Искал е да защо да замесихте и съпруга си в този спор, при положение, че сте се оплакали на работодателя? Което приемам за логично, но... Не, аз постоянно му споменавам на моя мъж, че идва един такъв и така става. Как гледате на господин Димов? Такъв и такъв. Какъв е той във вашите представи? Бъдете откровени. Бе, такък! Ето, аз си изкарах документ. Ти каза тук, че съм луд. Не съм казала такова нещо. Казах ти като всеки нормален човек. И ти два-три пътя. Наречи ма луд. Дали ми отговорихте на въпроса, как гледате на господин Димов? Щяхте да ми показвате и снимка, аз не си забравям мислите. Какво иска да вярва? Аз казвам, той мъжът ти е признал. Аз не си го измислях. Но защо се оплакахте на съпруга си? Аз не се оплаках на съпруга си, просто казах, че има един такъв и той каза, че ходил при тях същия човек. И това е. И той му казал, защо правиш такива проблеми. Съпругът ви работи като монтьор. Да. Автомонтьор, супер разбирач. На гумаджиница е... Само докато спрях, той... И в гумаджиницата ли се събличат или не? Няма такова нещо и тук може да се види. Тениски си пробвам отстрани. Какво нито съм каза, пречил на никой. Казвате, тук е обществено място, не може така да спазаруваш. Не те изтърпя и излез. Стига с твоите глупости, молите са. Насякъде, в търговския дом. Отивам, през седмица съм там. Купувам си нещо, гол се събичам по тениска. Разфърлям дрехте, идват, подрежат, никой, никой нищо не казва. И имат работници, махни си имат панталона. Значи тук идва една книга. Оставайте идея, че ще тръгне да пазарува и панталони и слипове, ще иска да ги... Аз не съм го направил това. Говори нещо, което ти е станало. Защо закачал жените? Кои жени съм закачил? В Ясла Звездици работя и тук беше на касата по-миналия път и ти викаш търся си жена. Тук ли трябва да си търси жена? Ти не беше... Задява клиентките. Да. Такова нещо няма, това си го измисля. Това нещо... Търсите ли си съпруга? Не, не си търся. Не си търся, аз съм тираджия. Не си търся съпруга, аз съм тираджия. Малко го казах. Е хубаво, вие сте неженен тираджия. Не искам жена, защото постоянно... Вие как го казахте, че съм тираджия, като че ли това, че карате камион, изключва възможността да имате жена до себе си? Аз съм на 26 години. Да не сте се оженил за тира. Не, по-нататък. Да не сте се оженил за тира. 30 години отмислям да постъпя натам. Обе си мислех, че е към 30 това. 26 и на мене ми идва малко шок. Мислех, че е 28, 9, 30. Обаче това къде? Е към женитба. Обаче това е пълна измислица. Но сега дали сте пристъпил към... Това как е на 26? На толкова е, бе бойс. Мислех, че е малко, малко на 26. Търсене на подходящата. Не, не съм търсил аз. Оператора се смее и ме разсмива и мен. Няма проблем. Тук 10 жени. Добре, добре, аз... Искаш ли да говоря си? Какви са неговите предпочитания? Признай, че ми каза за дрехите, че няма ти финансова възможност да подрежда дрехите и ма наричаш луд. И викаш шефа си... Според вас, кой трябва да подрежда дрехите? Клиента или продавача? Значи, ако случайно е паднало нещо, аз отивам и го вдигам. Но някой да ти разхвърля умишлено, това вече не е. Това е много субективна истина. Чайно ти пазаруваш. И какво е това пазаруване? Добре, във като пазарувам, като ставам. Бойс, защо мислите, че този е възрастен? В смисъл, какво във визията му ви кара да смятате, че този е на повече от 26 години? Погледнете го, нито е сбръчкан, нито нищо. Бойс, този има повече коса от мене, гарантирам ви. Гарантирам ви, този има повече коса от мене. Стоки, защо никой не идва да ми казва нищо? И хората казват. Да идвам всеки. Residing Hairline. Аз имам Residing Hairline от 17 годишен. Идем. Той е ваше. Избирате ли продавачите, при които да идвате? Как да избирам? Ну, примерно, тази дама ви е симпатична, идвате при нея на смяна или не? При колежките също ходи, моята колежка Суска също вика го изгоних. Значи всички колежки са оплакали. Толкова ли често си купувате дрехи от магазина втора употреба? Тук идвам на един месец да ни кажа. Аз си пазарувах от татък, те в момента затвориха. Колежката не мога ли да се влюбя в вас? Идея си измисля и сега такви срав. Жената е на 55-60 години. О, той е геофарата играе. В момента магазина е затворен, затова го въща и те са роднини. То за любовта възраст няма. Да, така е, обаче те са... Да, така е. Са роднини и знай, че ще защити. И айде сега, моля, цън, иди. Аз пазарувам оттатък, сега много добре знам.
Аз ще остаря, докато чакам да ми покажете снимката. Друго отдавна беше, заради това не мога да я открия. Отдавна било. Търпението ми е добродетел. Продължавайте да търпите. Търпението ми е добродетел. Пресите. Такива палави предложения правите ли на клиентки, на продавачки? Абсолютно не. Как си обяснявате нейните думи? Защото заради дрехите. Където имам и спор и тя е расистка по принцип и затова го прави. А, тя е расистка по принцип. Расисти са. Расистка ли сте? Тя ми забрани, няма да влизаш това повече в магазина. Той, преди да се скарам друг път, като съм пазарло, повече няма да влизаш в магазина. Ми казва, не ме иска въобще, аз съм клиент. Дискриминация правил, на какъв признак упражнява според вас? Етническо напрежение, дами и господа, в Разград! Какъв сте вие, че се чувствате дискриминиран? Не знам, тя да кажи. Тя явно има нещо от тези нали мюсюлмани и затова, като видят друга нация, тя мразят. Продавачката е мюсюлмани, а вие сте християнин, може би, така ли? А тя е сунит, тя е туркиня. Ясно, Резанград, тук ли сте? Други са ми казвали, мой приятел Адриановец е идвал тук пазаро и ти си го изгонила. Говори глупости. Няма такова, ти сам се дракаш. Да сам се дракаш. И сега ще му се обадя в момента, момчето е в Полша. Имате ли предразсъдъци по отношение на вяра, клиенти? Моли ви се. Тя не си харесва работата, аз я разбирам. Обаче, как я работи? Кажи си мнението за G-Rex Twister. Това си купих. Ще го чекна? Не е проблема. Не съм аз. Разбираш, аз не съм виновен за това. Между другото, господин Димов ми казва, че винаги сте се държали непочтително с него. Я да го видим. Така ти каза 4K. О, ти си апгрейдвал. Ти си апгрейдвал. О, ти може много да го надупиш. Можеш много да го надупиш. Да, да, отия към 4K. Да, 4 и 100. Ето ги. 4 и 5 даже. Мене ме кефи тая кутия, но. Перфектната компактна машина. Ева, със здраве си го ползваш. Минали аз му сложих много неща. Ева, Лагицо, значи не компактния, а големия. Него, при предходни негови пазарувания сте му правили забележка, че не носи дребни пари. Искали сте точната сума от него. Е, той едва ли има база за сравнение как обслужват и другите клиенти. Но друг път, била ли сте крайна с него и сте искали точната сума, която трябва да плати? Моля клиенти за дребни, когато нямам да връщам, но ако нямам... Молите или изисквате от тях, или ги увиквате, ако няма дребни пари? Моля ги. Точно така е. Бях дошъл с 10 лева и ма върна. Какво ви каза? Еми, нямам... Като идваш да вземаш дрехи, защо не си носиш точно? Носи си стотинки, носи си пари. Аз нямам да ти разваля, нямам оборот. Чакай към този магазин. Нямам оборот. Аз мога да знам ти какво имаш, какво нямаш. Между другото имам една такава история. Отидох с 10 лева да си купа цигари и нямаха да ми върнат. И си тръгнах от магазина с кутия цигари и 10 лева. Демонстративно, като ми каза, че няма да ми върне, си взех парите обратно, взех кутията и си излязах. И никой нищо не ми каза. На кого е задължение да връща аресто и да има точни дребни пари? На продавача или на клиент? Това беше на Централна гара преди много години. Значи аз намирам начин. Отивам, разварям. На мене ни каза така, директно ме изпрати навън. Аз докато пазарувам, ти защо се обади на това момче? И той едва ли не на сила дойде да ме изгони. Тоест, извикало и подкрепление. Да. Някакво момче тук наблизо, тя казва, че е шеф. Аз не го познавам. Дойде, едва ли не ми взе дрехите, почна да ме посува и едва ли не насилва ме изгони. Моля, шефа, беше ли насилствено принуден да освободи магазина? Слак ти в главата. Такива са ми любими, както и онези, дето мрънкат, като им дадеш стотинки. Затова всичко с карта. Ако няма посттерминал, няма да има оборот. Зина, господин Димов? Не. С думи. Не. Как го изпратихте? С бъглица и дряни или? Каза, щом не се държи културно, да напусне магазина. Това беше. Много е спокоен шеф, а не е абсолютно на който. Той въобще, човек, като е влязал, не е говорил с тебе. Дойде при мене, вземи дрехите от ръка. Аз му казах и махни са вика бързо, леко говори, да не го чуят клиенти. Но господин Димов, дали спазвате добри обноски, благоприличие? Добре да речем, че той е проблема, че заради тениската. Обаче за дрехите за сгъвани, те са трябва да си мачуят. Не е малък проблем. Още повече намираме се в Разград. Тук голяма част от населението е мюсюлмански произход. Да. Дамите може би наистина им е неприятно да гледат мъж гол до кръста. И то на обществено място. Добре, по този начин. Съгласен съм за на вас приятно ли ви би било така? Аз да не съм педал, боле ме кура. А за това съм съгласен. Смъхнати до тук тези дънките почти още малко. Те са си къси панталони, не може да кажеш, ей, те са ти проблем, така ли? Вие се надявахте да ви паднат.
Георги! Адвокат Георги Игнатов. Не, няма такова нещо, аз винаги какво така. Какво е казал, какво е предложение? Значи, вика, дайте ми ножица. И една клиентка отговори, тук не предлагат ножици. И аз казах, нямам ножица. Аз не продавам ножици. Добре, той вика, тогава ще ги скъсам. Една клиентка вика, плати ги и тогава, защо ще ги късаш, без да ги плащаш? Аз казах ти шефа като дойде, аз ги плащам. Казах ли, че ги... Ма как да няма значение, аз я вземам тази дреха, мога да изгоря моята котка. Какво искахте да късате? От едни каси и панталонки отвътре, дето има една мрежичка. Защо е късал? Защо е вандалство? Бяха тесни. Бандаж се нарича. Не ги знам, не ги знам, аз не се такувам, просто... И казах, няма никакъв проблем. И този шеф и кройка трябваше да се случи тук на момента. Еми, аз ги обличах. Аз обуват ги... се. Да, тук вътре. И бях с Анцунг, топло ми беше и исках къси. Затова съм... Поне не каза Анцунг, леле. Шел за къси и за тениска. И казах, няма проблем. Един лев струваха. Защо ви пречеше бандажа? Тесни ми бяха. Вземи си по-големи, бе, шефе, бе. Тесни ми... Ми бяха... Ми просто вземете шорти по-голям номер. Еми, не можех да намеря, те нямат много разнообразие и ги скъсах. Така щяха да ми станат и казах, няма проблем, те струват един лев на промоция, колкото да бяха стрували, аз си ги плащам. Казах... Те... Няма да питам къде ви стягаше бандажа, за да не стане разговора с червена точка. Опа, опа, питония! Намерихте ли заветната снимка? Обаче мога да извикам една клиентка, имам номера... Направете го, моля ви, направете го. Да, може. Защото сега взаимно си отправяте обвинения. Нека да разберем везната в чия полза ще натежи. Имам номерата, познавам ги хората, мога да ги събера всичките. Имам хора, не искам да се стига до там. Имам хора, не искам да се стига до там. Баща ми е арабин, майка ми българка, аз съм 50 българин, 50 арабин. Значи ти си чист българин, моето момче. Значи то, нали знаеш? Етноса се предава по майчина линия, защото със сигурност знаеш коя е майка ти. Мам ги хората, мога да ги събера всичките. Имам хора, не искам да се стига до там. Защото... Вижте. Имам хора, не искам да се стига до там. Да, абсолютно. Това е фанелка такава на Лидъл. На служител на Лидъл, бе. Виждате ли логото на Лидъл? Скрита реклама. Защото... Вижте. Нека спора да си остане потребителски, а да не го превръщаме в религиозен, какъвто за мен не е. Аз си пуснах жалба в полицията, жалба в районното, до денонощния тя знай. Жалба директно към съдебен спор. И до месец ще го дам мъжете на дело. Аз съм човек, образование, книжки, всичко. В Европа съм взял, тя ще се подиграва с мене. Нито са ми сложили на масата да ям, нито нищо. Той, че ти мразиш, че си расистка и не си харесваш работата, аз нямам вина. Да пуснете на високо говорител. Тя звъни на нейни хора. То ми е ясно. Не е вярно. И аз мога да се обадя. Няма значение. А ако е клиентка, що имаш телефона? Високо говорител ли? Да. Здравейте. Добър ден. Добър ден. Жоро Игнатов съм и съм в магазина за дрехи втора употреба. Тук съм с клиент Димо Димов. Тя не ме познава. Той твърди, че не се познавате, но имате ли впечатление от този напорист мъж, който си търси правата? Каквото съм, какво съм на... Същия ден аз съм била там, като всеки един човек, като най-нормален клиент. Господина дойде и започна да се заяжда с магазинерката. Какви думи отправи? Почти гол, той като се разсъблечи, имаше хора мъже. Както съм в мента. Това гол е. За да съм сигурен, че говорим за един и същи човек, как бихте го описали? Госпожо, как е вашето име? Моето име? Да. Моля? На телефона Лора, клиент на магазина. Лора, за да сме сигурни, че говорим за един и същи човек, бихте ли го описали, господин Димов? Как? Ти какъв нещастник си, Жаро. Един тъст циганин. Как изглежда визуално? Среден. Разсреден. Черноок един. Леко закръглен. Добре. Добре. Описанието съвпада. И казвате, че той е бил почти гол. Да, е да, така, как съм знал. Нямаше. То дори долу Анцунга му. Не... Като че Анцунг изтръпвам. Абсолютно беше много мръсен и тъй нататък. Добре, почти... това какво? Аз идвам от работа. Аз идвам от работа. Ти как искаш да идвам? В момента не карам. Приятен вид. Бях на работа. Аз за кого съм дошъл за дрехи? Ма то няма значение. Дори аз си взех за качалката, викам, защото с всеки го се заяждахте. Никой нещо... Аз се заяждах с всеки го. Тук има камери, може да се види. И вижте, отговарят и за вашите думи.
Тук има камери, може да се види аз какво съм направил. Казвам истината. Казваш истината. Това е истина. Добре, то ще се види. Лора, вие като клиент, как се почувствахте от гледката на голото тяло на господин Димов? Ето е така сега. Оплашихте се. Взех за началката и викам, ако стане нещо, щях да го ударя като нищо. И оплаши се. И затова... Мале. Лора, много ви благодаря за ценните разяснения. Тук има клиенти, случайно пазаруващи. Нека да ви попитам. Ако видите мъж гол до кръста, който пазарува, как бихте се почувствали? И неудобно, и неприятно, разбира се, да. Чувате ли, господин Димов? Да, чувам, аз... Неудобно и неприятно. Те се познават също. Те се познават за... То верно е шперкал копале, целият свят му е виновен. Как говорите и? На плажа съм виждал, жени си фърлят сутиина. Има малки деца, гърди показват това какво лошо има. Ти не са оставил гол. Всяко се виждат срамните части, да. Срамните части. Не сте на плажа, а сте в магазин. Ясно ми, има хора по улицата, голи, си фърлят тениската. Толкова, какво да я е страх, тя не е малка. Господин Димов, какво искате от симпатичната продавачка? Искам тя да ми се извини, а пък към мъже и съм подал дела в районна прокуратура, защото имам скоро сте пуснали жалба. Жалба и в полицията, и в районното. Ще прецени... И в полицията, и в районното. Дали има данни за извършено престъпление от общ характер и дали ще внесат обвинителен акт спрямо съпруга й. Но искате извинение от дамата. Да. Ще му се извините ли? Има ли за какво? Не. Абсолютно съм сигурна, че няма за какво. Добре, добре. Защото няма за кой, мъжът, поставите има се за на мое да място някой да ви разхвърля и почти чисто гол да се разхожда с мъкна, че гащите до тука. Какви гащи? Какви са в момента? Молите са! Това гол ли? Съпругът ви вкъщи, той ли си подрежда дрехите в гардероба? Как аз да се обичам, аз не мога да разбера. Знаете ли какво е неговото? Мъже им три удара ми направи, мъже. Три удара? Преди два дена? Ма не изглеждаш бит? Значи, съплечи са. Тука отстрани бях. Има една тениска. Е, какво? Нека да направим възстановка. Събличайте се. Събличайте тениската. Свалите ви нагоре. Втора, така, така и стана цяла камера. Вие ако сте на моя място, няма ли да направите забележка след като Това не е нищо. За мен това не е нищо. Аз съм бил отстрани. Тениските винаги са тука. Никой не ма вижда. Обличам две тениски и си тръгвам. Откъде взехте те? Гледай как е запретнал това. Чакайте малко, чакайте. Тук трябва да свърша Божията работа. Тениската и къде дефилирахте по угол? От тук е, тук отстрани не се виждам въобще. Не може да ми каже хората по улица да се разхождат голи. Като е и страх толкова да сиди от тях, да не би да е единствена. А вие да не сте нудист? Ими, защо? Защо ще постъп... Копеле, портфейла му е в гащите, да. Това така с мене. Ари, аз тези работи добре, не иска да ми се извини. Обиди, заплахи, добре, приемам ги. Какви заплахи, бе? Защо ще обажа на мъже и да ме удря? Три удара имам нанесени. Три удара. Какво да прекратим? Господин Димов, а вие не намирате ли някаква вина у себе си? Нещо притеснително. Тираджийско корабче. Притеснително в поведението си. Така ли го викам аз, шефа? Защо го викам според вас? Това не е нищо сериозно, не съм направил. Тя можеше да каже като човек да се разберем. Да каже напусни магазин. Облечи се! Облечи се малко! А на здраве! И да ни е сладко! На повече тук да не влизаш. Трябваше ли да звъниш на мъжа ти и да той да ме нападне на... Аз ако тръгна да се разбрам... Телепатия не е разбрал за случилото се. Вие сама признахте, че сте разговаряли с него. Аз с него говоря отдавна, че идва някакъв и така. А отдавна същия ден не се обадива на него. Вашият съпруг как го... С три удара от пресли оставам на три сърца елементарно и два дена след това ти лечи. Намери този някакъв. Ама, в същия ден ти си му звъняла. Той учивал при тях като клиент явно. Половин час няма, той вече знаеше. Знаеш, аз ако тръгна срещу тия коша стане, само брат ми ще изпратя. Мъжът ти два места на работа няма да стъпи. Копале, как я заплашва пред камерата? Господин Димов, не съм такъв човек, господин Димов, култура, имам образование, въздържите имам категории. Се от... имам култура, имам образование, имам категории. Всякакви заплахи, моля ви. Знам обаче, тя ме принуждава, защото тя ме унижиха. Толкова стересна повреда нямам. Три удара. Не съм умрел. Обаче те ме унижиха. Мене майка и баща ми не са ме удрали. Защо? Не можа ли да се разберем като хората? Какво е станало толкова? Дойдох да взема дрех и ти направят мухата слон. Последно ми кажете, искате... Да заведи една метрична от камиона. Пам, пам! Като клиент, господин Димов.
Ме като ще пазарува, като хората да си пазарува, аз нищо не мога да кажа. Аз няма да стъпя, вие искате, аз повече няма да стъпя тука. Аз въобще няма да стъпя в този магазин. Понякога си мисля, възможно ли е това предаване да е толкова уникално? И всичко е на прима виста. В началото преди 10 години, като го пусках на мои приятели, те ми викаха, че всичко било сценарий. Това било наредено, просто нямало как това да е реално. Сега 10 години по-късно всички го гледат. Жоро, велик си. 420. Топките, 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 топките